Здравейте, приятели! Аз съм Александра. В това клипче ще ви покажа първият ми ден от университета. Първи курс съм и уча бизнес и информатика с преподаване на английски, което означава, че всичките ми лекции са на английски. Ако искате да ви отговарям на някои въпроси, може да ги задавате долу в коментарите и ще се опитам в следващото клипче, ако има такова, да ги отговоря. Надявам се да ви хареса това клипче и нека да започваме! Отиваме в библиотеката. Като някакви сбърки. Да. Като ти интересно, къде сме да какво ще ви кажа свободно. За всякаква специалност има книги. Мина първата лекция. Беше упражнение, имахме математика и какво ни преподаваше? Лимес от 12 клас. И какво друго беше? Лимес на английски. И лихви. Лихви на английски, естествено. Разбрахме го горе-долу, но ще видим хората си мислят, че математиката и на български не могат да разберат, ама ако си знаеш нещата и на английски ще разбереш. А така. Скучно е, нали? Скучно е. Това беше най-ужасната лекция. Трябваше да се представяме, но проблема е, защото съм много притеснителна и трябваше на английски да се представяме. Не беше добре работата. Мина. Жената си е... Жената наистина много добре. Просто е много печена.
Есента идва. Ето водички. Аз търся водички. Ето къде са били. Естествено се вали. Много готино. Това беше от мен, приятели. Надявам се да ви е харесало. И ако искате още такива влогчета, може да ми напишете долу в коментарите какво точно искате да видите от университета ми. Може да се абонирате за канала, да харесате клипчето и ще се видим другия път. Чао!